вечер на всички. Заповядайте, влезте. Влезте, има доста местенце. Първо да кажа честит празник на всички, които носят любимчански корен, тези, които се чувстват любимчани. Знаете, че сме в седмицата на дните на културата и дните на празниците на този град, посветени на 45 години от обявяването му за град. Някои ще кажат малко, други повече. Разбира се, това зависи от скалата на всеки един. Тази вечер е поредната вечер, наситена с много култура, с много инициативи и на мен ми е безкрайно приятно всъщност да открия тази изложба "Усмивки от любимец". Да, изложбата на фотографите Васил Николов и Георги Стратиев. Отново дебело подчертавам, любимчанска жилка, добър любимчански корен. Всъщност тази изложба е една среща на фотографа с усмивката между окото на твореца, разбирайте обектива, и душата на позиращия. Тази портретна фотография, която те направиха, е заснета наистина по един неповторим начин, който е ограничен в студиен интериор, носеща духа, харизмата, статуса и емоцията на всеки един човек. Това е среща на настроението, както вече се убедихте, но в личното усещане на фотографите. Опит с кадър те да разкажат усмивката на хората от любимец в тяхното амплоа. Това е хоби, професия, талант, един творчески полет на духа. Те всъщност показват тази вечер своя проект, обединени от основният момент да търсят уникални състояния и моменти, които улавят тук и сега. Всъщност сега или никога. Всяка снимка носи своята история и настроение, ехо от неизказан живот, откъси от чувства. Един ведър полъх, в който се убедихте. Ще добавя и нещо много важно. Тези млади хора, освен че са умни, красиви, талантливи, те носят в себе си много вяра и смятат, че това ги прави много по-милосърдни и благотворителни. Решили са със средствата, които ще се набавят от продажбата на картичките, които видяхте там, като влизахте, те ще използват за благотворителност. Ще подпомогнат 2 деца от общината. Деца с специални потребности. Едното с синдрома на Даун, а другото с бъбречни увреждания. Споделят също, че това ги прави много по-силни, много по-щастливи и пълноценни личности. В тази споделимост, разбира се, дано да сме всички ние. Спирам до тук. Не, че не мога да говоря. Всъщност, друго е да си кажат и всъщност да споделят своите емоции авторите, за съпътстващите ги емоции, за начина, по който те снимаха, начина, по който селектираха или всъщност тези фотографии, защото това са въпроси, които всеки един, който е дошъл тук, си задава. Кой ще бъде прав от двамата? Първо искам да честитя празника на всички, да ви кажа добре дошли, да ви благодаря, че сте тук с нас и още благодарности за най-вече за хората, които се съгласиха да ги снимаме. Така да се каже, навиха се, защото песен, която бяхме измислили. Едно голямо благодаря за всички тях, благодаря и на читалището и всички от читалището, които помогнаха да реализираме тази изложба. За нас тя е много силна емоция и беше ни доста трудно да накараме почти повечето хора да се снимат. Беше ни нужно много време да ги убедиме, че това ще бъде едно забавно начинание и да си представите резултата накрая, който надявам се ви харесва. Но всичко се получи перфектно, имаше много настроение, емоции и така нататък. Благодаря още. И аз искам да ви благодаря, че сте всички днес. Тази изложба ни носи наистина много силни емоции на нас двамата. Днес ни взимаха интервю за битиви с Жоро и не се притеснявах толкова, колкото пред вас, защото познавам всичките, вие познавате мене. Пред камерата беше по-лесно.
не случайно на изложбата пише част от първа, защото много хора не можахме да ги снимаме. Някои, които просто ги нямаше в Любимец, другите, не знам, може би не сме ги открили още, но със сигурност ще има поне втора част. С Евгения говорихме за 50 годишната награда, аз надявам да е по-скоро. Макар че е доста трудно това, което виждате тук, защото около един месец и половина сме ги снимали. Някои ги снимаме по една минута, някои по 2 часа. Имаше такива, примерно Евгения. С жените беше малко по-сложно, защото те малко по-сложно, по-трудно се харесват. С Жоро искаме да ви кажем още нещо. Много се радваме, че това го правим не само за вас, колкото и егоистично звучи, това се го правим и за нас. И са много приятни неща, приятни случки се случиха между сниманията на всички тези хора. Със всеки имаше отделни емоции, отделни истории, отделни... Да кажа, че ние нарочно изложбата не е чак така сериозна и някаква, как да ви кажа. Всичко е с малко насмешка. Всеки един от тези, които ги виждате, държи някакъв предмет, който по някакъв начин е свързан с тях почти през целия живот. И това беше идеята на някои да са малко по-закачливи, на други малко по-сериозни, но главното беше усмивката. И искаме да покажем всеки един от тия хора как изглежда да се усмихне естествено, а не изкуствени усмивки, всеки да му каже да страни усмихни се и прави физиономията на безгрешните. Да, Евгения тук ми суфлира, че всъщност нямаше да е такова името на изложбата, то се получи от само себе си. Ние просто искахме да ги снимаме, да са естествено. Но като им кажехме да знаете да снимам и всички се усмихват. И вече като минаха около 10-15 човека, видяхме, че всички се усмихват, накрая ние почнахме да ги казваме. И аз се усмихвам, кажи зеле. И пак благодаря и аз, Евгения, много, госпожа Видева, на всички в читалището, които наистина много ни помогнаха. Хората, всеки един от тях, които работят тук, са ни помогнали доста. И много благодариме и за студиото да го направим, защото снимахме в студионалната зала от Град Любимец. Направихме студио импровизирано. И всеки, който сме го снимали, знае каква беше обстановката, но вие, които не знаете, че сме го там. Там беше, вкарахме на мотора, вкарахме скара, на Точко, цяло агне, и така нататък. Което не изядахме, той се го взе, за съжаление. Но Джордж ни подари сандвич голям. И така. Благодаря се. Още веднъж ще се тук. Забравяйте, аз разбирам вълнението ви, най-трудно е да говорим близки хора. Може би трябваше да кажете, че тези фотоси, какво ще направите с тях и нали, следва продължение на снимките, а дали тази изложба ще има своя път и ще бъде една изложба на колела, да речем, из България. Прославяйки себе си, вие прославяте и Любимец. Значи, да, забравихме за снимките. Плануваме, ако всичко бъде наред, изложбата да се проведе в София. Това сега вървят преговори, надяваме се всичко да е наред. И след това вече всеки ще получи като подарък тази снимка, която е от изложбата. Може да се сложи в офиса, къщи, където иска. На работното място е много важно. Само за секунда един подарък, който госпожа Видева, така съвсем символичен, опияняващ, ще подари на двамата автори. Тя нали си е любител фотограф и си има своя сантимент към тях. Трябва да кажа, че тук не съм председател на читалището и точно това мероприятие ми е най-големия сантимент от цялата програма за 45 годишната от обявяването на града. За мен това е изложба, която е за извън границите на страната. Желам успех на авторите и още много такива. Да имат своя късмет, успех наистина и всъщност тази усмивка да бъде емблемата на Любимец, нали? Защото е емблематична и в този момент. Добре, заставаме.
Ами на всички чаша шампанско, не шампанско, бяло и розе. Тангра, да. Вземете си, почерпете се и продължавайте да се наслаждавате на тази прекрасна емоция. Благодарим ви много.